Здравейте, приятели! Аз съм Петър Незамов. Вие сте с нашия сайт, разследващия сайт Юстиция. Опитата ни е подложена на нечуван полицейски натиск, като аз бях привикан за пореден път да дам обяснение в полицията за наши публикации. Публикации, които били засегнали хора във властта, и вместо да се образува досъдебно производство за доказани престъпления, които ние сме изнесли в видео, което е гледано почти цял Бургас, те тук ни занимават да даваме обяснение защо сме изнасяли важна обществена информация. Нашата медия няма да бъде подложена под никакъв натиск и нашата медия няма да позволи да бъде цензурирана по абсолютно никакъв начин. В момента се намирам пред ОД МВР, пето районно в Бургас, където трябваше да давам обяснение за публикация в нашата разследваща медия. Нашата разследваща медия не е табуидна и жълта, и като сериозна журналистика има право на свобода на словото и да изнася важна обществена информация. Интересното в случая, че прокуратурата не се самосезира за обстоятелствата, които са изнесени в разследването, а се самосезирала, защото някой бил засегнат от това разследване. Това със сигурност няма по никакъв начин да ни накара да се притесним, да се оплашим и ще продължаваме да изнасяме информация, включително за служители в МВР, прокуратурата и в съда. Нашата медия е обективна. Нашата медия е независима, не получава финансиране от абсолютно никъде, не получава пари от грантове, работим единствено с наши собствени средства. Затова за пореден път ще сигнализирам до Репортери без граници, които в края на всяка година изготвят класацията по индекса на свободата на словото, за което знаете, че всяка година България губи места и се нарежда на след редица африкански държави. За сега нашата медия три сигнала до Репортери без граници, които са приети, и ни е дадено уверение, че тези обстоятелства ще бъдат включени в индекса по свободата на словото, който се изготвя всяка година от Репортери без граници. Жалко е, че България ще изгуби отново позиции в класацията по свобода на словото, но, както виждате, в България длъжностните лица използват служебното си положение за разчистване на лични сметки, а когато имат неоспорими доказателства за извършени престъпления от общ характер, тежки умишлени престъпления, те просто се затварят очите. Затова отново ще подадем сигнал до Репортери без граници и до Международната федерация на журналистите в Брюксел, и резултатите ще дойдат на края на годината, когато България, за жалост, ще изгуби още места в класацията на свободата на словото. Това беше, приятели, ще ви държим в течение.